Ние започнахме разговора вече с депутатите, независими депутати, напуснали Атака, Кирил Гумнеров, Стоян Иванов. Нали правилно ви посочих? Да, не съм объркал. Преди да започнем разговора и Цветанка, понеже иска да зададе веднага въпрос, обаче аз ще кажа... Не давам, защото ще кажа резултата от анкетата. 3000 човека са се включили, бихте ли подкрепили излизане на България от Европейския съюз? 40% казват да, 60 не, което значи, че 60 искат да останат в Европейския съюз, 40 искат да се махат от Европейския съюз. Как обаче, аз пак ще попитам, как обаче ви хрумна изобщо да предложите подобно нещо сега? Точно. Извинявайте, но... И да кажем, чакайте, преди да кажем на зрителите, че сте вносители и на промяната за закона за тютюнопушенето, връщане на стария режим, за който ще говорим по-късно. И за смъртното наказание. Значи в 13 минути всичко трябва да обхване. 13 минути само. Започваме много бързо и кратко. По тази идея ние работим повече от година, година и половина. Защото действително анализът ни показва да излезем от Европейския съюз. Да се създаде една партия, една коалиция, която да повдигне, на първо време, разбира се, да повдигне въпроса доколко България е спечелила и доколко е загубила от влизането в Европейския съюз. Защото, забележете, дебат няма. Аз мога да ви кажа с цифри веднага. Кажете, моля. Получените пари от влизането на България в Европейския съюз до сега са 9,5 милиарда. От тях 3,6 милиарда са по оперативните програми. Това е с предприсъединителните обаче. Да, това е с предприсъединителните. 3,6 милиарда са по оперативните програми. 600 милиона са по Шенген, които трудно може да се каже, че са в полза на държавата. Директни плащания по Европейския земеделски фонд са 4 милиарда и 1,3 милиарда са от предприсъединителните фондове. Тоест? 9,5 милиарда е общата сума, която колко сме платили? Значи, българските граждани са загубили от влизането си в Европейския съюз, забележете, 14,5 милиарда. Тоест, защо? Как сме ги веднага ви казвам, вноски по бюджета в Европейския съюз 3,3 милиарда лева. Загуби от повишените акцизи, които ни задължава Европейския съюз да повишим, 6,6 милиарда плюс 0,8 за цигари. Което убива обаче икономиката, защото високата цена на горивата прави българската икономика неконкурентоспособна. Загуби от пропуснатите мита за членство в Европейския съюз, т.е. в търговията с тези държави, 750 милиона. Загуби от затворените заради членство в Европейския съюз, трети и четвърти блок, които, забележете, всички европейски политици казаха да, те могат да работят още между 5 и 10 години спокойно, но ние ги затворихме. А вие калкулирате загубите и тези естествено, че калкулираме загуби. Там са 3 милиарда. Общата загуба, това е без рестрикциите, които получихме законодателно, без убития бизнес, загубите в цифрово изражение са 14,5 милиарда. Айде, кажете ми, заслужава ли се да бъдем в един съюз, в който убива твоето производство, който дискриминира упорито една част от българското общество, това са етническите българи, и за който ти си плащаш, защото 5 милиарда разлика между платени средства и получени от Европейския съюз средства означава на 2 милиона работещи, че всеки от нас е дал по 2500 лева. Обаче някой ще ви атакува. Проблема е техен, това са от европейската, това сме ги взели директно, поне не вярваме. Кой знае колко. Сега е модерно да се вярва на европейските институции и инстанции. Тези сметки са взете от тяхната страница. Ама вие не правите и тази коалиция, защото искате да сте интересни и различни. Верно ли с ЕРА-3 сте се... Какъв е проблема на ЕРА-3? Кой е лидера на ЕРА-3? ЕРА-3, тя не съществува това нещо. Да, и продължават заедно. ЕРА-3 съществува тази партия. Не само, че съществува. Това е част от коалицията. ЕРА-3, извинявайте, но една коалиция се прави от няколко партии. Ние проведохме разговори... Как открихте ЕРА-3? Значи, веднага ние проведохме няколко срещи с 5 или 6 партии. И единствените хора, които наистина дойдоха и ни вдъхнаха достатъчно доверие, защото вие говорите за Славомир, но не го познавате, предполагам лично. Лично не познавам. Ами не е лошо, да се запознаете преди да говорите за удоволствие. Няма лошо да запознаем. Когато беше зората на демокрацията. Точно така. Точно така. Значи това е един безкрайно честен човек, за който никой до сега не е казал, че той, който дори беше депутат и във властта, е взел дори стотинка. Но аз не мисля, че е въпрос на този разговор. Въпрос на този разговор е защо ние трябва да седим в един съюз, който не дискриминира. И точно по тази причина ние с господин Иванов създадохме тази политическа коалиция. Ето да направя реклама, защото вие сте най-гледаната телевизия тук. Национална патриотична коалиция, не на Европейския съюз. Това регистрирано ли е сега? Категорично. По закона за политическите партии? Тя не е политическа. Значи имаш две политически партии, които правиш коалиция. Двете са регистрирани и са закони. Коалицията е регистрирана между тях. Как ви хрумна с смъртното наказание? Извинявайте, как ви хрумна да поискате връщане на смъртното? Ще ви кажа как ни хрумна, но преди това да довършим темата за Европейския съюз. Не, това не е някаква моментна хрумка.
Не е моментна хрумка, а плод на наблюдаване. Според мен сте нацелили интерес на ниша. Между другото, вашата анкета го показва. 40% от хората. Знаете ли? Ама тук не говорим за ниша. Господин Гомелов, не говорим за ниша. Говорим за факти. Защото този Европейски съюз, нали така не убеждавах, от малки така не учих. Този Европейски съюз трябваше да бъде съюз на свободни хора, на свободни народи, на свободни държави. Хайде бе! Хайде бе! Той се превърна в съюз, извинете, на чиновници и бюрократи. Значи, това е една от версиите. Не. Хайде да не спорим. Обаче мен ме интересува, като излезем от Европейски съюз, в момента българската икономика се крепи главно на тези фондове и на тези пари, защото ние нямаме инвестиции. Нямаме инвестиции, бе, господин Гумнеров. Имаме отрицателни инвестиции в България. Ами как ще имате инвестиции, когато са ви съсипани цели отрасли и когато заради акцизите горивата... И как ще ги възстановим, като излезем от Европейския съюз? Визи ще ни сложат. Не можем да пътуваме. Понеже аз съм икономист. 1 милиард евро влизат в България от хора, които работят в Европейския съюз. И тези пари няма да влизат. Защо да не влизат? Еми как ще влезат? Те ще ги изгонят веднага. Как ще ги изгонят? Изобщо не е вярно това. Значи, първо, как може да кажете, че ние, нашата икономика, това между другото е една широко разпространена заблуда, се крепи на европейските пари. Не може да се крепи на европейските пари при условие, че ние сме дали 5 милиарда повече. Което означава, че ако ние не сме влизали в Европейския съюз, ние щяхме да имаме 5 милиарда повече, отколкото сме получили и за магистрали, и по всички останали програми. Елементарна сметка е това. А що се отнася до останалото? А кой ще следи за далаверите в българската политика? Си дойдохме на думата. Това е чудесно. Много хубав въпрос. Ние отново търсим спасителя, който ще дойде от някъде си и ще не спаси и ще не оправи. Ами ако те не се обадят, всичко минава. Всичко минава при нас. Хайде сега да ви припомня аз някои неща. Как беше приета България 2007 година в Европейския съюз? На мускули с мерак. На мускули с мерак, с фанфари и с очевидно нереформирана съдебна система. Нещо повече. Направиха жест към нас. Жест ли? Напротив, този жест ние си го платихме. Тогава ще ти преговарящи много просто. Клекнаха по всички останали точки. Клекнахме за затварянето на блоковете, клекнахме за квотите. Нали така беше на продукцията? Клекнахме за субсидиите, за всичко клекнахме. И се усетиха, че съдебната система е зле и сега започнаха да се занимават с нас. Хората си преследват интерес. Усетиха се. Те не знаеха, че съдебната система е зле. До 2007 година те не знаеха, че България съдебната система е зле. Сигурно не знаеха, че и Гърция, и не само Гърция, Испания, Португалия и други страни не може да се върне тези дългове, които ги дават европейските банки. Къде трябваха същите европейски чиновници, които дават сега морал? И защо пробу никой не ги разследва? Стотици милиарди плати, даже трилиони. Европейските данъкоплатци, между които и българския, за да спасяват тези банки. И сега спасяваме Гърция. С парите на нашия данъкоплатец. Бившата ви партия Атака искаше да излизаме от НАТО. Обаче не си позволявала да иска излизане от Европейския съюз, доколкото познавам приказките на бившия... Господин Цонев, това обаче, ние, тъй като сме демократична организация и демократично мислещи хора, излизането може да стане само при желание на българския народ. Само чрез референдум и разбира се с подготовка. И с дебат. Референдумът не е задължителен за институциите, бе, господа. Променяме първо закон за референдумите. Не, Конституцията трябва да промени. Разбира се, че и Конституцията трябва да бъде променена. Преди малко имахте много интересен разговор тук и се говореше как не бива да има парламентарна квота. Да, съгласен съм, не трябва да има. Но в такъв случай трябва на някакво ниво в съдебната система да има пряк избор на магистрати. На някакво ниво, не всички. Защото иначе се къса връзката. Народът, на който принадлежи цялата власт, изведнъж подарява една цяла власт, може би най-важното в държавата, съдебната, е подарява на някакво общо взето имагинерно образование. А вие бихте ли внесли кандидатурата на Петър Стоянов, между другото? Защо? Аз не мога да уважавам човек, който като президент върна история славено-българска. Извинявайте, но за мен това показва моралното ниво на този човек и този човек няма как да бъде. Бихте ли внесли друга кандидатура, ако ви помолят? Няма никакво значение. Това е българска светина. Спомняте ли си какво стана? Извинявай, спомняте ли си какво стана? Отсреща гръцката страна, от която беше открадната, в знак на презрение изпрати третия си секретар, мисля, че беше от министерството, дори не министър, дори не зам, за да я приеме. Може ли заради такова нещо да не уважавате професионалиста и юриста Петър Стоянов? Аз не съм точно. Това е мое лично мнение. Кажете тогава, защо искате пък да се върне смъртното наказание? Ако такава анкета направим, аз мисля, че ще е по-друг. Да, обаче не се ли замисляте, че в това има нещо не сте? Представете си как един невинен човек бива убит. А вие представите ли си как един наистина невинен човек бива наистина убит, заедно с децата си, заедно с жена си, майка му е изнасилена и така нататък. Представете ли си? Представете ли си търговците на смърт, които продават наркотици в училищата на нашите деца? Знаете ли,
Да, имате основание. Много е дискусионна темата. Много е. Само да вметна, казват по-добре 100 виновни навън, отколкото един виновен в затвора. Това е нещо, с което аз категорично не съм съгласен. За това трябва да се наказва, т.е. да се прилагат тежките наказания, включително и смъртното, само в изключителни случаи. И с, разбира се, кои случаи предлагате смъртно наказание? За наркотици, например. Аз не говоря за две. Серийни убийства, за не говоря за две цигари марихуана, говоря за големите наркотрафиканти, които заребяват. Ако питате, имаше си текстове в наказателния кодекс, които предвиждаха смъртно наказание. Те бяха много добре изброени в предишния. Може ли само аз да кажа две думи по тази тема? Може, разбира се, затова сме и поканили. Аз не мога да разбера защо журналистите тръгват заедно с правозащитните организации. Аз не смятам, че системата трябва да съдейства по някакъв начин на престъпниците. Аз смятам, че системата трябва да работи за жертвите и за хората. И не може, когато в едно село, примерно, оставиш двама възрастни хора и влезат двама, трима, четирима човека, едни високи, яки, млади момчета, които ги бият, изнасилват, убиват и така нататък. Тези хора да ги вкараш за няколко месеца в затвора, след това те излизат и правят същото. Между другото, съвсем преди 2 дни в Ловешко имаше, аз съм от Ловеч, имаше точно такъв случай, където сериен изнасилвач пуснат за изнасилване, 2 седмици след това пак прави изнасилване. Добре, този човек, според всички правозащитни организации, според сега действащата система, е по-добре, и според вас, предполагам не, но е по-добре да бъде навън ли? Защото... Не, в затвора, но смъртното наказание ме смущава. Смъртното наказание става дума за, примерно, трафик на дрога в особено големи размери. Става дума, примерно, за серия на педофилия, за серийни убийци. Аз не виждам защо българския народ трябва да издържа тези изроди в затвора за цял живот. Няма превентивен ефект до животната присъда. Това е моето мнение, че до животния затвор без право на отмяна е много по-тежко наказание от смъртно. Може, но той е свързан и с огромни разходи от страна, дори и само данъкоплатците. Защото данъкоплатците трябва да плащат за това. В България има ли до животен затвор без право на отмяна в момента? Да, те трябва да плащат на обществото, а не ние на тях. Има осъди. Престъпниците трябва да плащат на хората, а не ние. За реклама и ще продължим с закона, който внасяте вие за промяна на режима на тютюнопушене, връщане на стария режим, реклами и веднага след това пак споделим. Продължаваме в студиото с нашите, казвам аз, ексцентрични гости, с ексцентричната идея да се отделим от Европейския съюз, да върнем смъртното наказание и да върнем по-либералния режим за тютюнопушене. Сега, господин Иванов, вие казвате, че лоби в ГЕРБ иска да свали Борисов от власт чрез забраната за пушене. Не, само чрез тази забрана. Оставам с такова впечатление наистина. Няма никаква логика поредицата от действия, които направи това правителство и това мнозинство през последните няколко месеца. Това е непосредствено преди наближаващите избори. Едното беше цигарите. Бога ми, на кого пречеше старото положение? Трябваше да затегнем още режима. Не, пушачите може би пречеше. Как? Нали имаше зали отдел? Нали само преди 2 години? Вчера правихме разговора. Мира казва, че винаги пушачите наделяват и тя иска да седи с пушачите. В смисъл? Мира Радева. И това означава, че няма воля ли? И сега компанията, като е както и да е. Нека да пресочим тази тема, но вижте, в период на криза, когато и без това оборотите са намалени, ти удреш не стотици, не хиляди, удреш десетки хиляди дребни и средни собственици. Много от дребните ще умрат. Десетки хиляди, ние ги смятахме 30, но те вероятно ще са и повече, 40-50 хиляди души ще останат без работа. Извинявайте, тези хора, повече от тях, впрочем, гласуваха за ГЕРБ. Тези хора и техните семейства, не, те гласуваха за ГЕРБ, уверявам ви. Преди. А сега, тези хора и техните семейства ще гласуват. Ако вярват в по-силните идеи от тази за тютюнопушенето. А добре, вие ще успеете ли да убедите вашите колеги да гласуват промяната, която предлагате? Имате ли мнозинство? Другата глупост беше данъка върху лихвите. И въобще цяла една такава поредица от действия, които се правят, аз имам чувство от някакъв център вътре в ГЕРБ, който много порито се опитва да свали ГЕРБ. Вижте, това си е проблем на ГЕРБ и на Бойко Борисов. Само, че ние с вас имаме друг проблем. Че заради тези гафове на управлението става проблем на държавата. Става проблем на държавата и страдат и нашите избиратели. Добре, убедете ги, толкова пушачи имате депутати. Аз между другото искам да... Малко ги е страх обаче. Аз между другото искам да... От лидера. От премиера? Вероятно. Цялата парламентарна група на ГЕРБ се страхува от такова впечатление остава. Не смеят да вземат самостоятелно решение. Значи, аз искам да обърна в малко по-друг ъгъл. Аз не знам защо смятат, че ние сме тук да защитаваме пушачите. Не. Ние защитаваме малкия и средния бизнес, бизнеса на ресторантьорите, защото те са най-ударените. Никой не спори, че пушенето е проблем. Никой не спори, че... Не пушаш, да. Никой не спори. Пушенето е вредно, аз съм пушач, че го знам. Да. Но един такъв закон, до сега, статистиката, току-що извадиха официални данни на протеста, статистиката показва, че до сега са освободени 20 000 човека от
техния бранш. 20 хиляди го се явиха току-що от Националния статистически институт. 20 хиляди човека спрямо същия период на миналата година. Всичко се дължи на забраната. Нека да не е всичкото. Но 10 хиляди човека да са само от забраната. Това означава, че първо ние губим 280-300 милиона само от бранша, от данъците, които са. Второ, представете си тези 20-30 хиляди човека, които отиват на борсата. Нали ви ясно, че ние с вас ще плащаме обезщетения? Защото значи този идиотски закон трябва да падне. Не можеш да каже. Край на предаването. До утре останете с програмата на BTV. 17:30 с Цветан Каризов.